беше типичният нападова, брат. А на вашето творение отгоре може ли човек от махалата малко да ви поговори? Чувствам се добре, някой стреча да отвориш тия своя без ръце и не се опапай зори. Дали налупили на сметка целия ме боли. Познаем и от двата типа ще ти звъни и затвори. А ти си мислиш, той е наркоман като ми стори. Истината е, че римата ще ти събори. А във Варна всичко си е както трябва. Никога не ще забравя дирете на някакъв инструментал тогава. Щото римите отвътре се раздават и не спират да израстват, докато не си изпушат маса. Ало, ало, тук сме из Коста, Ски Коста, ще вземе с нас на поста. Може ли аз да вляза, директно от махлата да налазя вашата поста, да се пъхна като плик в поща. Преди който да е свет без ръце, аз напълних стреча с масе. Стегнати рими, да подреждам ги добре. Ако някой иска нещо да ми каже, аре бе, микрофона в ръцете ми чак взе да пари бе. На камари ги трупа ми пея като бари бе. White, never gonna give it up, right. Питаш ме как съм, аз съм alright. Звуча младежки като луп by MTL. Нито съм черен, нито съм бял, аз съм крем карамел. И не звуча като Жомел. Нима е бе, кой бит съм взел. Махленски гърбач, кроя пъклени понове от сутрин до здрач, от сутрин до здрач.